В класацията на Дарики 24 часа участваха всички 27 областни града. Заедно с Бургас челната петица се допълва от София, Благоевград, Варна и Стара Загора. Нашите градове се променят за добро. И то бързо. Моля, вкарайте още няколко критерии от мое име. Един от тях нека да бъде колко електронни услуги предоставят тези градове на гражданите си. И докато кмета Димитър Николов получаваше наградата от Росен Плевнелиев, бургазлии останаха доволни от новото признание за града им. Спокойно е да си отглеждаш децата тук. Има възможности за работа, горе-долу за развитие. Аз тук специално живея от 3-4 години и съм доволна. Може би в Бургас, което трябва да се работи в момента, това са нови работни места. Нищо повече. Инфраструктурата почти е изградена. Далеч съм от мисълта, че всички проблеми в Бургас са решени, но аз съм убеден, че това е пътя на моя град. Специални награди получиха още няколко града. Трявна взе приз за най-красив град, Ловеч за зелен град, а Кочериново за малък зелен град. Арт-град на 2012 е Пловдив, а наградата за устойчиво инфраструктурно развитие отиде в София. На дъното на класацията са Търговище, Видин, Силистра, Перник и Монтана.